събития на електронната музика идват, този клип обаче е апел към други хора. Не се съмнявам в интереса на електронните маняци, какъвто безспорно съм и аз, но ви е ясно, че сме малцинство. Та преди да ви разкажа какво предстои тук в София и на остров Халкидики, нека първо да ви дам моята гледна точка за нещата. Удари един сабскрайб преди това в подкрепа на малкия влогърски бизнес на България. Защо е готино да слушаш електронна музика? Първо, защото така се свързваш с целия свят. Музиката на най-известните диджеи е абсолютно интернационална от своя страна. Фен ТВ не е. Второ, ще станеш малко по-различен от другите. Не ти казвам да го направиш с тази самоцел, но дай шанс да не се слееш с масата на Фен ТВ. Трето, пич, ти просто не си бил на Ибиса, затова не си харесал жанра и ако нямаш тази възможност да отидеш там скоро, повярвай ми, тези събития, за които ще разкажа малко по-късно, са проявление на това. Да върна малко лентата назад и да ви обясня всъщност защо толкова харесвам това чудо. За тези, които не знаят, покрай завършването ми на надпис през 2016 година, бях с абсолютно струшена психика. Спокойно бе, спокойно гражданино, спокойно. Спокойно бе, няма спокойно. Тотален срив, сериозни филми. Ще получи някой инфаркт, това напрежение. Липса на здраве, липса на любов, липса на жена, пълно дъно, брато. Намерих обява за сезонна работа в Ибиса, фактически така всъщност започна моето изцеление. Юни 2016-та кацнах там и дадох началото на най-хубавото си лято в живота. Сигурно знаете израза, че нощта е най-тъмна преди изгрева. А то какъв изгрев беше? 2 месеца и половина изгреви, залези, приключения, дневни партита, нощни партита, неонови партита, хора от цял свят, жени от цял свят, хора без предразсъдъци, свят без батки, свят без омраза, свят без комплекси и после още приключения, и още партита, и още партита, и още партита. Абе, това може и да няма край. Успях да отида на последното шоу в живота на Авичи, който 2 години по-късно се самоуби. Това ми беше наистина най-любимия диджей, един от малкото ми истински идоли. Българският нощен живот ще ти се стори като най-необяснимото нещо на земята. Има там някакви кисели хора, стоят нещо, гледат, замахват. И не ме разбирайте погрешно, може да си слушате каквото си поискате, не ви обвинявам, нито ви коря, нито ви задължавам пък да харесвате хаос или техно. Ако искате, слушайте азиатски китаристи. Ако искате, си пускайте ранния Веселин Маринов, не е моя работа. Защо ли да се правя на свети? Призовавам ви само музиката да бъде ваша идентичност и да ви вдъхновява. И така да ви вдъхновява, че като отидете на пъпа населенията на Студентски град, да си кажете: абе, тук има нещо, което не е наред, бе. Абе, тук някакси може и по-добре да бъде. Каква музика, бе? Да ти пикам на музиката. Че така, един хаос маняк повече, един лев по-малко в джоба на чалката. След това лекичко лирично отклонение ви казвам какво ще се случи на 7 март в зала Арена Армеец. Партито Euro е едно от най-известните събития за електронна музика на целия континент и България е за първи път домакин на това. Вижте само един бърз трейлер и после продължавам. Да има и песни, игри, и танци и всичко. Маняци, ходил съм на партито Euro преди 3 години на Ибиса в дискотеката Амнезия. Е, наистина е брутално, казвам ви. Значи толкова много конфети, толкова много надуваеми играчки, специални актьори, които идват при тебе, започват да те закачат, да комуникират с теб. Както си стоиш, пее така и от никъде започва да ходят някакви хора на кокили, човек. Хора на кокили. И всичкото това е съчетано с бруталното парти. Пускат ти някакви надуваеми топки от небето, ти започваш да ги хвърляш, те започват да идват още. Аз, например, бях отишъл по-рано за партито и наред с всичките декорации, всичките малки стаички,
където можеш да се снимаш, да влезеш и така нататък. Имаше и актьори, които приличаха на като, бяха като някакви клошари, като някакви зомбита, като някакви извънземни. И тези хора идват при тебе и те закачат и започват и да танцуват с теб. Абе, криво е, човек. А сега 6 факта за партито, които не трябва да подминаваш. Стилът на музиката е техаус, това е нещо средно между твърдо и мелодично. И ви е ясно, че в началото ще си бъде по-мелодично и после така лекочко с течение на нощта, то ще се втвърди. За 2019-та партито било в 27 страни с над 150 шоута, от които 65 били тотален солдаут. Euro официално се създава през 2010 година в Испания, но всъщност рода на създателите бил дълги години в ентертеймент бизнеса, разбирай от 1870 година. Шоуто в първоначалния си вид представлява някакво неделно събиране между приятели от 7 до 14 часа и то, разбираш ли, на обяд, където създателят Хуан Арнау лека по лека започна да вкарва и надуваеми играчки, но тук въобще не може да става дума още за каквито и да било актьори, декорации и така нататък. Шоуто се мести по-късно в Ибиса и така към днешна дата има постоянно жителство, така нареченото резидентство, в 4 големи града. Нью Йорк, Ибиса, Барселона, Мадрид. Шоуто си има собствен бранд с тениски, шапки и прочее, което между другото е доста често срещана практика в клубовете на Ибиса и между другото пък някои софийски клубове, така 1-2 на брой вече го правят и те, което мисля, че е good. Всяка дискотека си изкарва своя линия. Anyway, лайнъпа: Андреа Олива, Дела Суинг, Ерик Морило, Ник Фанчули, Ричи Ахмед, Тини Геслер, както и детето на вятъра, непокорният покровител на тълпата, лошото момче с добър поглед върху българската клубна сцена, Павел Петров. Голям, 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 голям! Билети на Euro, ExecClub.bg, BiletBG, ePay, eGo, Eventim. Линк в описанието, мерси. Откровено трябва да ви кажа, че аз съм развълнуван. Хора, ако не си говорим за единични ивенти, а за фестивали, абсолютно убеден съм, че всички са чували за Tomorrowland. Безспорно утвърдена марка, но безумно скъпа за хора, работещи в България. Аз лично ще избера една много по-финансово разумна альтернатива. Нямам етап и аз ще ходя там. Даже мисля да влогна, ако не е твърде неприлично. Моите приятели от Event Academy организират за четвърти път подред от 1 до 4 май приключението, наречено Халки Дики Адвенчър. Пускам ви само част от автор мувите от миналата година, за да добиете представа аджеба що е това. Grab existence and lift us up. This up. This up. This up. This up. Над 30 изпълнители, над 2000 посетители, а бележте. И не си мислете, че ще бъдат само 3 нощни партита. Не, партито ще бъде през целия ден и през цялата нощ зими. Всъщност програмата на фестивала изглежда така. Първи ден от 3 до 11, сцената на плажа, от 11 до 7 сутринта, сцената в клуба. Живот и здраве след това се продължава. Втори ден от 3 до 11 на плажа, от 11 до 7 сутринта, сцената в клуба. Поне да сме живи след това и продължаваме. И трети ден неочаквано от 3 до 11 на сцената на плажа и от 11 до 7 сутринта сцената в клуба. Тук вече кой ще е жив, кой ще е здрав, аз не знам. Музиката ще бъде отново електронна, само да ви кажа, аз вече съм питал Ванката от 7-8 TV, той е потвърдил, че ще бъде мръсна жега. Билети на Халки Дики Adventure BG, линк в описанието. Като цяло ви разказах за тези две събития, мили хора, не само защото организаторите са ми приятели, а и защото според мен трябва да се поощряват всички усилия и инвестиции в неща, които са различни от Фен TV. Защо ли да се правя на светия? Крайно време е българите да се отворим и да видим на къде върви света. Да ти пикам на музиката. Това беше за днес. Предпоследайте ме в социалните мрежи, приятели, за още по-голямо изпростяване с класа. Цъкнете един subscribe, абонирайте се за моя труд, така ще се абонирате и за вашия кеф. Цъкнете един лайк на видеото, за което отново благодаря. Моя труд, знаете. Това ще го видим, ще го усетим.